Куче. Агне, има... Обичаме Дубравино, обичаме България. Хората много ни помагат. Близо е до планината, красиво е, спокойно. Предпочитаме да живеем на село, не в града. По-добре е за децата. В момента чакам за постоянна виза. Има много баптистски църкви в България. Правим служби тук, в Дубравино. Имаме църква в Камено, в Аспарухово. Всъщност се събираме в определени домове. Пеем, четем Библията, молим се. Благодарни сме, че можем да служим на Бог тук. Това е моя дом. Съседите са много мили, тук има много възрастни хора и те казват на децата, нарича им дядо, баба, така че децата имат много баби и дядовци. Една от по-големите ми дъщери, която вече е омъжена и има дете, ще дойде също да живее тук. Чакаме я с нетърпение. Най-малките момчета ходеха на детска градина и се справяха много добре. Забавляваха се, учеха азбуката, стихотворения. Децата ми могат да говорят български много по-добре от мен. Сега учат вкъщи, от DVD-та, от телевизията. Чакаме да тръгнат на училище. Знаете ли български? Да. Къде научи да говориш? В един баба Пенка. Черити е родена тук, в тази къща, в Дубравино. Доколкото знаем, това ще е последното ни дете, Черити. Вече имаме и внуче. Тък му навърши 1 година. Мисля, че вече сме готови за внуци.